Аз съм най-великият магиосник на света. Аз имам паяк и той е станал дебел и страшен от ядене. Аз съм най-добрият дракон на света. Аз пея много хубаво. Не обичам да ставам сатецка. Пиу! Аз обичам музика. А аз обичам да играя в видеоигри. А мразя да ми се карат за никаква причина. Аз мога да яя капоея. Аз имам 1 милион Robux. Не обичам, когато хората ми се подиграват.